Kate, da Miričku. Izikri, Kate. Ili veće... Ау, ау, ау. Вземи думите. Оу е. Let not get missed about the party. But when I wake up in the morning, ай, че години има, дами, а? Много има я. Оли! Здравейте! Кои сте вие? Ние сме Самир и Балета Кадавос. Трябва да призная, че до последно не можах да разбера как стана тази трансформация. Да. Впоследствие се оказа, че просто не е имало такава. Много идеен номер, много изненадващ, много яко изпипан, странен, интересен. Не се вижда често такова нещо. Поздравление от мене. А как успяхте да се смените? Нищо не видяхме. Вие сте факири. Много ви е хубав танца. Направо ми се иска пак да го гледам веднага. Мацките колко са готини, нямам дума. Не, че вие сте за изхвърляне. Най-готините. Страхотен танц. Браво. Благодаря много. Искрено. Да, впечатляващо. Много добре стои на сцена. Страхотен номер. Много кабарета, много забавен. Много актуален. Сега смяната на пола, знаете, дискутирана тема. Както казваш един дядо на морето, преди да си смениш пола, си измажи къщата. Ама вие сте измазали, момичетата, така че горе-долу се вписвате в концепт. А гласуваме. От мен имате да. Номерът ви е супер. Много благодаря. От мен имате огромно да. Благодаря. От мен ще дойде третото да, с което се изстрелвате на следващото ниво. Благодаря. Искрено благодарим.
следващия път. Да. Бъдете готови. Да, да. Не се знае какво ще се случи. Оле-ле, страх ни е. Ние сме шокирани, ние сме изненадани, вие не излъгате. Това е много грозно. Елате. Искам да видя колко жени могат да ходят на токчета, така както те ходеха да. На токчетата си. Десен ля. Браво. И майко. Браво. Идеално. Айде, отнесете си го. Най-хубавото развитие за следващия кръг ще е да останат само момичета. Да, да.